Аз съм пуснал камерата. Гледай сега, ще го видя как и сега тук и другия път ще Да. преценя дали от другото може. Нали? Другото е много по-яко от това. Там си е баш за спускане си. Ама за спирачки. Или поне да сложиш такъв диск отпред. Защото така с два еднакви... Аз го виждам какво е за това. Ръкавички, шапки. Сега исках да се снимам. Така с колелата, кръгна. Ама... Оставя, може... Ама не, долу ще е сенчета. Тия камъни влизат в граферите. Виж ме. Как тут така? Добре, виж. Селека е. Дай ела. Това ми е станала, няма да ступи. Чакай се да и раница. Къде се дехна? От пеперяк. Чакай. Сега нали така не бърза и леко. Да. Аре, готов си. Колко ниско седам, аз колко е удобно. Я мини пред мене малко. Да те хване. Те си чапка заедно, то тук ми става. Аз ти кажа, сега ще виж гората. Да те хване малко това камерата. Сега като минеме тая къщата, сега, има два пъти, аз ти ги показах на клипа. Дай пред мен, да. Да. Сега ще видиш надолу, яко е, да. Знам.
Само тук започва по-стръмно. То е някакво на етапи. Сега ще видиш. Тук ми духа вятъра. Ама аз гледай, дигнал съм го, да имам още на ги. тук също яко, нали ти казваме това, че става асфалт е гадно после. Ама е по-добре за теб. Изглежда, че не е много стабилно, като скоростно. Аз ти казвам. Чак пикна диско. Чак, наверно. Ти отли си. Не, нищо. Аре леко, но. На места трябва да ставаш от седалката. Защото много такова друс. Тук сега набираш доста. Спираш ли, бе? А? Не, то е някакво на моменти. Не. Тук, прямо, виж какво е. Да, те затова трябва отпред да ти е голем диск. Да, бе. Знам, да. Аз иначе като съм сам тук, знаеш как минавам, дивоти са. Супер бързо, бе. Не е лошо и това маршрутче. Ако искаш. Тук има още, сега ще ги видиш. Сигурно от 20 години. Тук има пак. Тук искаш. Аре седнем, колко? 2-3 минути. Че снимам аз. Толкова като снимам. Виж, значи гледай, наравно задната да речем спира много хубаво. Така сега като е от Баир, натискаш и тя се едно не натискаш. Да, знам. Трябва да натиснеш сериозно и да изчакаш. Тук виж, носа тук ми. Пак шапката виж. Виж бе. Това е много яка шапка. Това нали от мога слезе. Ела си направим една снимка така да скулева. Тури камерата ако искаш. Обаче това е лече, виж. Виж пухенко както е. Доста добре. Тук няма и толкова хора, не знам дали забелязваш. Само това, за да с колелата трябва да я сложиш. Така е добре, виж като си облечем. Ние че с колелото за минути го взимаме. Охо, да. Това са ще ли бъдат някакви вили или какво? Това от 20 години си стоят.
Това пък какво ми излиза от профила? Всичко е построено и нищо. Не, да си направим така, чакай. С телефон. Ема колелата не може да е. Виждате ли? Не, седи е така. Е така някак си. Е така, ама. Чай, вие какво беше? Я прати на Viber. О, прилича. Я прати на Viber. Чакай бе, какво натиснава? На 3 секунди. Но трябва да ще го държиш ли? Трябва да ще го държиш. Прати ми я на Viber, я. Я? Кюба не се вижда много, чакай. Я дай пак. Искаш... Чакай, тук. Аре, така да стане. Да, седи е така. Е така. Чакай. Що снимам? Тая е добре, да. Прати ми ги извед. Дядо Мраз снима. Сега ми е жега малко с шапката. Или ако искаш долу, аре, може. Ама ще забравим ние. Как са го направили яко, я? Има лека влага в това. Аз си изпробвам на някой път сам трябва. С твоите спирачки там абсурд. Значи по-добре, че минахме от тук. Аз сега като гледам... Аз ти казах. Бата е там, аз знам виж, за това. е там завоя дед бе каманяците. Не, Искам спирачки и не спири за... не мога да спреш. Ти утли. Предната е по-добре, ама аз предна ще си свърлиш, ако няма задна. Да. Не спира, защото не са направени за това. Ядва се на тази пътека, се ядва. Надолу пак има е така. Сега ще виж. Ама яка самата пътека. Няма да спирам, тя камерата си снима. Тя май го прави на 15-та минута, ти го прави второ клипче. Не знам защо. Може би от настройки нещо. Ари? Яко е. Да. Аз си знаех, че е на оная, ти утли си ти тук, че тая виша каква е пътеката. Не знам. Тя може да се регулира, да спират малко повече, ама тогава на асфалт стикове. Не. Надолу пак си има някакви, сега ще виж. А виж е таква. Аз сега намалявам заради тебе. Намалявам, викам заради тебе. Иначе... Има ли смисъл да спираме надолу? Май не. Сега ще виж. Ма не. Леко. Но там е по-яки дървета. Да. Тук набър. Да, от другата страна, да. И това ти от тук ти асфалт, брат.
Она пътека е много по-яка, ама е за хубави спирачки. Аз ще я пусна като гледам, ама трябва да съм постоянно да ги държа и двете. Як? Е по-добре от да караш на парчене. Да. Само направо. След малко има много остър завой наляво. Нама ли? Нама ли тук? И това е, бате, долу сме. Те това ти беше. Чакай малко. Една муха е тук ми удари. А затова съм с очила винаги. Ама много те изкривяват и аз не съм специал. Ама там, бате, аз трябва да съм постоянно гледай задната, така яко ги държа. И от столната имаше на едно две места, не държи спира. Не мога да спреш. Тя може да стегне малко. Не, това не е живо, ти отли си. Да. Да, е това е, че става асфалт, иначе. А иначе е там много яка пътека. Значи може да ме качиш и отгоре да се спусна и епота.